Ние от Илиоменати смятаме, че е време да разкрием какъв е цвета на тази рокля. Готови ли сте? Започваме. Рокля. Думата рокля има 5 букви. Роклята е грозна. Думата грозна има 6 букви. 5 плюс 6 е равно на 11. Аполо 11 е първата успешна мисия за стъпване на Луната. Случайност. Да, ама не. Луна. Луната е на небето. Небето е синьо. Синьото е цвят. Мисля, че доказахме, че на роклята има синьо, но там има и още един цвят. Но кой е той? Да разберем. Роклята е дреха. Дрехи. Дрехите се носят от хора. Хора. Съществуват черни хора. Черното е цвят. Следователно, освен синьо има и черно на роклята. Роклята е черно с синьо. Потвърдено.